Здравейте! Намираме се в Институт по зеленчукови култури Марица, който е национален демоцентър на Агрохъб БГ. В лабораторията по агрохимия извършваме анализи на почвени проби, определяме запасеността на почвата с хранителни вещества, което е важно за развитието на културата и за определяне на нормите и нуждата от торени в различните фази. Препоръчително е почвен анализ да се направи преди вегетация и няколко пъти по време на вегетацията. Първоначално ще определим запасеността на почвата, ще се направи основно торене, а след това по време на вегетация, ако е необходимо, ще се извърши корекция в хранителния режим. Важно е всяка една култура да получава нужните и хранителни вещества съобразено с вида на културата, съобразено с фазата от развитие на културата и с конкретните условия в стопанството. За извършване на почвен анализ е необходимо да се вземе почвена проба, която да бъде от няколко места в парцела на дълбочина от 0 до 30 см и в лабораторията да се донесе около 1 кг представителна средна проба. Ние ще извършим анализ на почвата и ще направим препоръка за торене. Особено препоръчително е почвен анализ да се направи, ако производителят е забелязал някакъв проблем с храненето на растенията, дали при сегашната или при предишната култура. И извършвайки този анализ, може да се направи корекция в хранителния режим и това, което липсва, да бъде набавено. Ако сте зеленчукопроизводител и отглеждате зеленчуци в оранжерия или на открито, сега е много подходящ момент да извършите такъв почвен анализ. Може да донесете почвена проба в лабораторията по агрохимия или да ни намерите на щанда на Агра, като до 31 март пробите, които правим, ще бъдат безплатни. Ако пък се интересувате от прецизни дигитални технологии в земеделието, заповядайте да видите нашата модернизирана оранжерия.